Кое е най-важното нещо, което ще ни помогне да останем по-дълго време във фитнеса или на терена и да имаме максимално добър резултат? Здравейте, спортисти! Аз съм доктор Тиент и днес ще ви разкажа как чрез приема на алкална вода ще успявате да сте по-издръжливи, с по-добри резултати и ще се възстановявате по-бързо. Достатъчното количество вода в организма е един от най-важните фактори, определящи добрите резултати и доброто самочувствие при спортуването. Докато спортуваме, губим много повече течности и минерални соли, отколкото при ниска физическа активност. Затова е необходимо да се възстановява липсата на течност в организма. Важно е не само количеството вода, но и нейните свойства. Йонизираната алкална вода е много подходяща за хора, които спортуват поради своите уникални свойства. Йонизираната алкална вода е естествен антиоксидант. Антиоксидантите са от съществено значение за организма както при спортуване, така и при всяка друга дейност, тъй като те засилват цялостната имунна система, спират увреждането на клетъчната ДНК и активират жизнените процеси в организма. Това е важно при спортуване, тъй като ви позволява да издържате на по-високи натоварвания и по този начин да се представяте по-добре. Високите нива на физическо натоварване, емоционалното изтощение, преумората водят до оксидативен стрес. С други думи, по-бързо стареене на организма. Учените са доказали, че антиоксидантите, най-вече витамините С и Е и селенът, естествено помагат в борбата с тези проблеми. Антиоксидантите също така стимулират производството на ензими, които са от съществено значение за регулирането на теглото, храносмилането, усвояването на храната, поддържането на хормоналните нива и са важни за красотата, здрави ногти, коса и кожа. По този начин антиоксидантните свойства на йонизатора за алкална вода намаляват оксидативния стрес, причинен от високите физически натоварвания, повишават издръжливостта и позволяват по-интензивни тренировки. Когато клетките започнат да изпитват недостиг на кислород по време на интензивна тренировка, мускулът произвежда млечна киселина. В резултат на това често се усеща болка след тренировката. pH на йонизираната алкална вода е по-високо от това на обикновената вода, което намалява риска от образуване на млечната киселина в мускулите по време на упражнения. Тъй като алкалите унищожават киселината, пиенето на много йонизирана алкална вода намалява болката. Кръвта се насища с допълнителни алкални вещества, които се отдават на мускулите. Молекулната структура на йонизираната алкална вода е от съществено значение. По-малките молекулни съединения разреждат кръвта. Тъй като кръвта е по-течна, това улеснява транспортирането на кислород до мястото, където е необходим. Колкото повече кислород има, толкова по-малка е вероятността да се образува млечна киселина. Това е когато клетките започват да изпитват недостиг на кислород. Без кислород настъпват анаеробни явления, които затрудняват работата, уморявате се и мускулите започват да болят по-бързо. Също така, поради по-малките молекулни формации, йонизираната алкална вода е по-ефективна. Тя се абсорбира по-бързо, прониква по-лесно в тъканите, премахва натрупваните в организма токсини и спомага за контролиране на теглото. Йонизираната алкална вода има по-високо съдържание на алкални минерали. Доказано е, че много интензивната работа или упражненията значително намаляват количеството на натрий в кръвта. И този път ще цитираме някои научни статии. Поддържането на добра хидратация е от съществено значение за спортистите, а алкалната йонизирана вода може да помогне за това. Проучване, публикувано в Journal of the International Society of Sports Nutrition, установи, че алкалната вода с pH 9,5 се абсорбира от организма по-бързо от обикновената вода. Това означава, че спортистите по-лесно и бързо ще се хидратират при интензивни предизвикателства. След интензивна тренировка, спортистите трябва да се възстановяват по-бързо, за да могат да се представят най-добре. Алкалната йонизирана вода може да помогне за това. Проучвано, публикувано в Journal of the International Society of Sports Medicine, установи, че пиенето на алкална вода в продължение на една седмица спомага за намаляване на нивата на лактат в кръвта при спортистите. Това предполага, че алкалната вода може да ускори времето за възстановяване след тренировка. Накрая, алкалната йонизирана вода може да помогне за подобряването на спортните постижения.
И отново проучване, публикувано в Journal of the International Society of Sports Nutrition, установи, че пиенето на алкална вода с pH 8,8 подобрява общото хидрационно състояние и намалява усещаното усилие по време на тренировка. Това предполага, че спортистите може да се представят по-добре и за по-дълго време, когато пият алкална йонизирана вода. А и ето какво мислят за алкалната вода някои от най-изявените спортисти в света. Алкалната вода ми помага да се чувствам по-хидратирана и ми дава енергия да тренирам по-усилено. Серина Уилямс, тенисистка. Пия алкална вода от години и вярвам, че тя ми помага да се възстановявам по-бързо след тренировките. Тайгър Улдс, голфър. Алкалната вода е важна част от моята диета и ми помага да се представям по-добре на терена. Кристиано Роналдо, футболист. Откакто започнах да пия алкална вода, имам по-малко мускулни болки след тренировките. Анди Мъри, тенисист. Алкалната вода е чудесен начин да се хидратирате и да се чувствате добре. Майкъл Джордан, баскетболист. Чувствам се по-енергичен и хидратиран, когато пия алкална вода. Леброн Джеймс, баскетболист. А ако искате да бъдете атлетични като Кристиано Роналдо или високи като Джордан, започнете да пиете йонизирана алкална вода. А ако искате да научите още за ползите от йонизираната вода, може да се абонирате за нашия канал, да ни последвате, за да сте в крак с всичко случващо се във водния свят. Аз съм доктор Тиент, останете хидратирани, останете силни.